Да, и това е трети или четвърти епизод на моето оцеляване. Сега ще ви покажа как съм се развил. Значи тук фермичката си я знаете. Докато не съм снимал, значи, така, значи тук градинката. Малко водни лилии. Тук това го снимах как го правя, но нещо се прецака клипа и нямаше как да покача. Стана 15 гигабайта след конвертирането. И така са. Тук това така. Това ето една от новите тия картините от нови апдейт. И това ми е Storage Room. Тук са ми тулсовете. Тук са ми Cobblestone Dirt Gravel и Sand. Зомби дропове. Тук са ми рудите и Power едното. Тук са ми Random Items. Фермерските неща. И дървото. Дървото намалява, защото правих къщи тук. Така, в този епизод са, като за начало си размножим кравите. Не съм играл за скоро, в смисъл. И една минута за теб. Така. Добре, направихме го. Ония хол там изобщо съм го махнал. Сега може да запълним тук малко дупките. Сега малко дърт. И съжалявам, че нямаше толкова дълго време. Просто имам друга работа. Просто не ми снимаше. Тази дупка няма да изплува, защото може да експлува. Но и тази крипър гръмна тук. Не ме приеха в Play Minecraft, защото един от тях се залява. Play Minecraft не ме приеха, да. Защото нали там един от тях се заяде. Не може от такова и си продължи това си снимам. По-нататък може да почне някаква друга поредица. World in Jar май съвсем не изоставих. Щрастния ми там, ако ми омръзна, да, тук залеза си гледам. Тук вече е история. Така. Да, тук това, както знаете, мястото беше с дървета. Тук имам слайм ферма. Добре. Тук. Такова. Друго какво да направя. Нямам идеи сега, просто искам да снимам, да ви покажа как съм се развил. Сега не поставим това дървото. Нямам айрон. Ай, шит. Това трябваше да става. Добре, трябва да става. Ще оправя. Ама и тази става. Това ще от този епизод, малко кратичък, просто исках да ви покажа какво съм направил. Да, ви харесва, някакво ви хареса. Добре, изгледайте го, цъкнете там един лайк, едно коментарче и това. Ай, чао!